Здравейте, приятели, добре дошли отново в моя YouTube канал. Днес темата ще бъде какво е автопилотът, какво означава автономно летене, автоматично летене, кой управлява самолета всъщност и дали в близко бъдеще ще има все още пилоти в пилотската кабина. А тук се намираме в момента на летището в Франкфурт. Първо се опитаме да разграничиме автономното летене от автоматичното летене. Много хора объркват тези два термина. Когато говорим за автопилот или автоматично летене, това означава, че действително има автоматични системи на борда, които управляват самолета, но по всяко време пилотите могат и трябва да поемат управлението, когато нещо не върви както трябва и има нередности. При автономното летене, тогава самолетът лети действително сам и се управлява сам. Тоест няма нужда нито от пилоти, нито от хора на земята, които да се включат в процесите на летене. Така че тук има една много основна разлика между автономно, изцяло, самостоятелно и автоматично. Самолета лети, има автоматики, но пилотите наблюдават, програмират самолета и по всяко време е възможно да поемат контрола, да поемат самолета, както го наричаме ние, ръчно или мануално. Всъщност, преди няколко епизода ви разказах за автоматичното кацане и автоматичното летене. Да, действително има фази от полета, които автоматиката поема. Това е за улеснение на пилотите. Представете си, ако на един дълъг полет пилотите трябва 12 часа постоянно да управляват самолета, може да го сравните с, например, каране, шофиране на кола. Това е доста изморително и затова се използват тези автоматики, които подпомагат на пилотите, за да имат те капацитет за други задачи, които са по-важни, като навигация, като комуникация с различните центрове и кули и също така да имат капацитет при проблеми, ако се появят те. Няма значение ли технически, медицински или всякакви други. И също така е добре на края на полета пилотите да не са изцяло изморени и да имат капацитет и концентрация за най-важното, именно за кацането. Така че автопилота е една система, която държи курс, държи височина и скорост и нищо повече. И тази система трябва да бъде захранена и програмирана от пилотите, които постоянно трябва да дават команди на тази система. Тоест тя не може да бъде самостоятелна, автономна. Тя е автоматична. И по всяко време, по всяко едно време, когато се наложи, с пилотите могат да управляват самолети и много често дори се случва, че когато автопилота не знае какво трябва да направи, при всякакви дори малки нередности, той се изключва и казва: окей, пилоти, вие поемете, аз не знам какво да правя. Така че автопилота е една много проста система, която не поема никаква отговорност и просто улеснява пилотите в някои от техните задачи. Разбира се, всички тези автоматики имат и граници. Нека да погледнем случая с кацането на реката Хадсън Саденберг. Помните преди, мисля, че вече 15 години, когато два двигателя спират поради гъски, които влизат в двигателите и от 3000 фута, от 1000 метра височина, пилотите приводняват самолета на реката Хадсън. И разбира се, тогава също много се дискутираше това може ли да го направи компютър, само хората ли са способни да извършат такова, да направят такова решение, защото това решение е доста креативно. Вие знаете, ние пилотите сме свикнали да кацаме на писти, а не на водата. И всъщност това високо креативно и интуитивно решение е нещо, което е общо взето свързано с нас хората, а не с компютрите. Разбира се, компютрите още преди 15 години се доказа, например, при шах игрите, когато тогава още шах компютрите биха най-добрите шахматисти на планетата и от тогава се знае, че всъщност компютъра е много бърз и може от хиляди различни опции много бързо да избере най-добрата. Но тези опции трябва да съществуват.
Тоест компютрите все още, може би в бъдеще това ще се промени, не са толкова добри в генерирането на нови опции. И всъщност това е и може би специалното прикацането на Съли в Хадсън, че от различните три опции, три различни писти, хората, пилотите, решават да излязат от, извън тези опции и да генерират нова опция, а именно кацането на реката Хадсън. И това мисля, че все още и вероятно и в близко бъдеще ще остане уникално за нас хората. Също виждаме при колите. 2024 година сме, когато аз бях малък, се говореше, че 2020 година ще има летящи, автономни коли. Виждате, много сме далеч от това. Дори не само, че не са автономни, те дори и при автоматичния мод, при управление с човек в колата, много често правят грешки и катастрофи. Така че смятам, че сме много далече от автономните коли, пък да не говорим за автономните самолети. Също така виждаме напоследък различни проблеми с всякакви автономни машини. Най-вероятно реалистично е това да се случи при влаковете, вече даже го има, защото там, разбира се, опциите не са много. Влака може при проблем веднага да спре. То остава на релсите, движи се в двеизмерната среда, не както при самолетите, при триизмерна среда, с много различни възможности и опции. И при влаковете е най-реалистично да има действително, и то има, автономно управление. Също така, вероятно и при колите някой ден ще стане, доколкото разбрах от инженери, които се занимават с автономни автомобили, не се очаква това да стане в близките 10-15 години. Така че и тук сме все още надалеч. А пък при авиацията виждаме толкова много различни фактори има и толкова е важна все още интуицията на пилотите, тъй като не може всичко да бъде програмирано. Реалността е толкова пъстра и широка и голяма, че тя не може да бъде все още програмирана във всеки детайл, така че машината, автономния компютър, да знае във всяка ситуация какво да направи. Липсва все още този човешки фактор, който между другото много често казваме, че 80% от всички авиокатастрофи са заради човешкия фактор, но пък не казваме колко пък авиокатастрофи е предотвратил човешкия фактор. Така че човешкият фактор дори и в днешно време и в близко бъдеще със сигурност остава най-важната система в самолета. Може би първата крачка към автоматично или по-късно автономно и цяло автономно летене ще бъде така наречения single man или single pilot cockpit. Това се говори, знаете, в последните месеци се дискутира много сериозно. Това означава, че има планове да има само един пилот на борда, евентуално друг да има, който да бъде в пътническата кабина и да идва при другия пилот, когато има някакъв технически проблем или някакъв друг проблем. Така че пътя към това летене на бъдещето, да го наречем, ще бъде със сигурност първата крачка, ще бъде по-малко пилоти. От друга страна, веднага се задаваме, разбира се, въпроса. Всички системи в самолетите са дублирани, дори има и три от тях. Всички важни системи, хидравлика, електричество, двигатели. Защо най-важната система, а именно пилотите, хората на борда, трябва да намаляме тяхната редунданност и да ги намалиме от 3-2 на 1. За мен няма никакъв смисъл. И не на последно място да помислим вие, аз, като пътник, когато се качиме на самолет и погледнем в пилотската кабина какво се случва и виждаме никой или виждаме само един човек, не знам как това ще подейства на нашата психика. Също много често ме питат дали моето работно място в бъдеще ще бъде не в пилотската кабина, а в къщи. В авиацията, в военната авиация, знаете, че голяма част от самолетите, от дроновете се управляват от пилоти на земята. И тук бих казал, че да, в военната авиация това го има. Даже много често срещано. Не смятам, че това ще бъде решение за цивилната авиация скоро. Защо? Защото първо, тези дронове или тези пилоти, които са на земята, по някакъв начин трябва да управляват дроновете и тази връзка, каквато и да е тя, разбира се, може да бъде манипулирана. Така че тук имаме проблем не само с безопасността,
на самолетите е със сигурността. Номер две, което важи именно и при автономните системи, няма значение дали автомобили или самолети. Една нова система, за да бъде нещо, за да бъде имплементирана, за да бъде използвана масово, тя първо трябва да докаже, че е най-малко толкова сигурна, колкото предишните системи. Предишните системи, това сме ние пилотите. Тоест, бъдещи автономни системи трябва да покажат и докажат с времето, че те произвеждат, така да кажем, повече безопасност от самолети с пилоти. И честно казано, тук нито един от поне авиационните експерти, които аз познавам, не смята, че това ще се случи скоро. Тоест, много малко е вероятно, че скоро ще има автономни системи, пак повтарям, това са системи, което означава, че самостоятелно самолета лети без намеса от пилоти, пилото на земята или някъде другаде. Т.е. системи, които самостоятелно взимат решения, могат да замесят човешката интуиция, имат морал, защото знаем, че при автономните коли има точно този проблем, какво да се направи в дадени ситуации. Т.е. имаме много сериозен проблем с това, че автономните системи до момента работят, например при някои дронове, влакове, но не са доказали, че са по-безопасни от хората, от човешкия фактор. И докато това е така, докато няма система, която може да замени нас хората, не говорим, че технически е възможно. Технически е възможно е много. Въпросът е, освен че технически е възможно, дали е разумно, дали е безопасно, дали нашата цел, а именно да имаме 100 милиона полети без фатален инцидент, това е целта в авиацията на всяка една авиокомпания, т.е. може ли една система автономна да бъде толкова безопасна, колкото и сегашната система, т.е. тя да лети без пилоти самостоятелно 100 милиона полети без нито един инцидент. До момента няма такава система. Смятам, че и до моята пенсия няма да има такава система, макар че когато започнах в пилотската академия, ни казаха, това беше в 2000-та година, млади бъдещи пилоти, вие сте последната генерация пилоти. Виждате, 25 години по-късно все още има пилоти, все още самолетите летят по един и същи начин, така че смятам и, че близко бъдеще ще бъде така. Надявам се, че ви е било интересно. Следвайте ме за повече епизоди в YouTube и до скоро!